Ние ще играем на баба Ви Грани. Акцентирам на Ви. Баба Ви Грани. Много яко да крещиш. Правя това, защото давно не съм качвал видео. Давно не съм качвал видео. Ще опитам да ми я мина. Не знам. Може би ще има втора част. Така. Нямам... Значи... Здравей! Те видях. Идваш ли? Арама. Книга. Нищо. Няма нищо. Геният. Идва добре. Титан на мисълта направо. Титан на мисълта. До сега, ако се беше протегнала, ще да се регладирала, ама нямаш достатъчно. Към колата. Арама, идваш ли? Всъщност, може би няма да успеем да я минем. Всеки знае, че тя е слейко и няма да позволи да ми я минем. Слей Queen. Бах си стъпата печавра. Това тун-тун-тун от нея ли идва? Тун-тун-тун-тун-тун от нея идва това. Ако това идва от нея, тя е като латерна. Аре, Чиба, суд, марш! Чиба, суд, марш! Къде тръгна долу, ма? Титан на мисълта. Боксовата и круша. Красивата е майка. Анджелина Джоли. Суперска майка. Сега ще напръскам с парфюмите, защото... Къде се взима парфюмите? От папие маше. Хоризонтът е чист. Тръгвам да я напръскам. Къде си? Спрей! Тъпа. Много забавно. Всъщност, може би, това е... Няма да го мина, ама... Много забавно. Ко ми се смееш, бе? Беше... Так, кога ще се поръчите? Що има чини на това? Забавно. Тя е бахти тъпата.
В обратната посока, ма. Представете си да беше емти. Добре, то се е видял, че няма да успея да изляза. Как? Има логика във всяко нейно действие просто. Не знам. Сега ролята и на багер. Сега ще стане ролята и на багер. Само да дойде. Ето я го булдозера. Булдозер, браво! Сериозно? Тая е сляпа. Аре, разрусали баджаците, браво. Мина през това дух. Какво ли има тук? I'm so green. Ще мога да седна тук. А газолина шутера майка си тук. Муа! Муа! Сладурче. Що няма тун-тун-тун-тун. Така, ако отваря вратата. Мани, дрен. Хамърни. Чукати. Как? Ах ти просто... Бивам, а такова нещо няма никъде. Happy birthday! И сръб. Изпусна се. Пусна едно такова. Къде такъв по-хубав край на това видео от Кенефа. Където тая сега ще дойде и да го напълни. Така, ако искате епизод на баба ви игране, как се опитвам да го минавам, тя ме хваща и не успявам да минам. Трябва да събере, това видео трябва да събере 10. Да го закрилим на 10. Трябва да събера 10 лайка. Хайде си откаченият бабум ви казваме. Чао! Аре ти кажи чао, ма. Тя може да говори. Айде. Значение. Чао. И много усмивки от тая. Имате много усмивки от тая. Чао.